Хайде път просотийки си купихме от Китай. То път от Тему. Това е дъжка за тенджера. Не знам дали няма да е много по-ефтино да си я купиш от тука. Но трябваше да напълня с нещо поръчката. Стойка за телефон, магнитна, за кола. Изглежда добре. Лепи силно. Очила за близко. Колче. Колчето е по-солидно, отколкото самите очила. Те са пластмасови, сгъваеми. Изглеждат все едно ще се чупат на второто ползване. Подложки за кухнишки шкафчета. 50 на 150. И звездата на поръчката. Тия обувки, които успях с купон да взема за 15 лева. Обувките изглеждат солидно, смекичко, доста топли са вътре, удобни са, само дето зверски миришеха на лепило, което обаче след около половин час ползване се измери са. Ако някой проявява интерес, мога да изпратя линкове, да не пише на съобщения.